Здравейте, скъпи армейци! Знаем, че паузата е мъчително време за вас, тъй като няма мачове на ЦСКА и затова ние ще се опитаме да я оплътним с интересни разговори. По тази причина продължаваме с подкастите и днес на гости ни е един от вашите любимци, човек, който е сред последните шампионски червени поколения, а именно Тошко Янчев. Добре дошъл в нашото студио, можем ли да минем на ти? Да, разбира се, благодаря ви за поканата. За много години на първо място. За много години. Живи и здрави. Всички ви и всички фенове, които обичат червения клуб. Да си пожелавам действително през новата година ЦСКА да има много повече успехи, да радва милионите червени фенове и сърца. Да започнем с актуалните събития около ЦСКА. Сега в момента сме в период, в който чакаме най-после заветната първа клопка на стадиона. Оптимист ли си, че бързо и скоропостижно ЦСКА ще има своя нов дом? Да, вярвам в това, защото всеки един фен иска да има нов дом, какъвто неминуемо през последните години виждахме нашия митичен стадион, че се рушеше така или иначе, не беше комфортно нито за феновете по трибуните, за футболисти също, които са, говоря и за домакини, и за гости, които се събличат. Така че наистина имаше нужда, въпреки че се направи при по-малко от 8-9 години, може и 10 да са вече, козметичен ремонт. Както в облекалните, така и по фасадата, официалната към сектора. Но реално искаме си нов дом и дано тези стъпки, които се предприеха, да го имаме. Дай Боже да имаме нов стадион, да имаме нова история на този нов стадион, да можем да наблюдаваме същевременно нашите деца да могат да се закърмят с любовта към ЦСКА на този нов стадион. Започнах с стадиона. Обикновено започвам разговорите с спортно-техническото представяне на отбора, но за мен този път наистина стадиона е най-важният крайъгълен камък, за да мине ЦСКА действително на едно различно ниво. Сега все пак да си поговорим и за представянето на отбора. Как ти се стори есения полусезон? Къде бяха добрите страни, къде бяха слабите страни на ЦСКА? Как да кажа? Сезона започна не по най-добрия начин. След само 2 кръга и мисля, че 2 мача в Европа бяха, трябваше да имаме нов треньор. И дойде нов треньор Ел Маестро, който влезе на пожар. И то беше влизането му точно преди реванша с Сепси. Което е много трудно за един треньор, нали, да направи с магическа пръчка каквото е да е, и то при положение, че си загубил първия мач в София. Но както и да е, беше му нужно време след няколко негативни резултата. Вече така намери той своето място, намери ритъма в отбора и стъпка по стъпка започнаха да извоюват победа след победа. Така имаше една хубава серия, която се запази доста дълъг период, който не случайно, въпреки че, нали, конкуренцията в лицето на Лудогорец играеше в евротурнирите и там при тях имаше и така и спадове големи на вътрешната сцена, във вътрешния шампионат, и така даде едно комфортно точкова разлика към отбора на ЦСКА. Да не забравяме добрия отбор на Черно море, добрия старт на Локомотив Пловдив, който така още и в началото казах, че те са първи, но нямат капацитета да задържат това първо място. Въпреки че имат голяма фенска маса, Локомотив Пловдив е отбор с традиции, става шампион, но като единици тяхния отбор има си проблеми. Както и се видя и не случайно след един период от 9-10 мача те тръгнаха надолу. Към момента отбора е на трето място, нали, с равни точки с Лудогорец, Черно море е първи. Всичко така или иначе ще се реши на пролет. Така към момента есента, бих казал, една много добра, не отлична, защото отлична трябваше, нали, първото място да е за отличен. И така всичко ще бъде решено на пролет и най-вече в плейофната фаза. Няма какво да се лъжим, винаги там са мачовете
наистина, когато се отсеят първата шестица, те 5 мача ще бъдат 5 финала, които ако продължава така да точково да сме добре с Лудогорец, да, Черно море в момента е лидер, но пак казвам, за мен основният конкурент ще бъде отбора на Лудогорец. Ти си част от шампионски състав на ЦСКА. Как ти се струва сегашния менталитет на отбора? Дали има там състезатели, които са готови действително вече дори на ментално, на психическо ниво да станат шампиони? Връщаш ме наистина много години назад. Говоря, когато бях в отбора, аз дойдох 2000-та година, значи първата ни титла ние извоювахме 2002-2003 сезон. Предишната беше 96-97, златния дубъл, който беше направил отбора, и това е една голяма пауза, в която като отбор като ЦСКА, когато не е ставал такъв период дълъг шампион, малко или много влияе на психиката. Малко или много така влизат и нови поколения, макар че не мога да сравнявам сегашния отбор с тогавашния, защото тогава беше изцяло изграден от българи. Като прибавим няколко чужденци, говоря за Брито, за Мукаси, които бяха качествени, Ибрахим Агай в защитата с Жоал Карлос, и така имахме, да не забравя, и Шакири, национална на Македония, Северна Македония. Така че другото ядро беше изцяло от българи, които обичаха ЦСКА, знаеха какво е ЦСКА. Треньора ни беше закърмен и изцяло на каузата ЦСКА. Знаем, Стойчо Младенов няма смисъл да... Просто когато се събере такава една сплав от такова тесто, да кажем, няма как да не успееш. Въпреки че Левски бяха в хубава серия, 3 години ставаха подред шампиони, ние успяхме по най-добрия начин да им вземем титлата. И пак казвам, вече като станеш един път шампион, това е ядро от тези хора, които бяхме, вече е по-лесно да се работи. Вече си станал шампион, имаш го самочувствието, имаш го комфорта от публиката, която е за тебе и вече ти вярва. Нали, безрезервно винаги са наподкрепили. И даже преди това, когато не сме ставали шампиони, говоря за 2000-та, 2001, докато дойде този период. Но самия менталитет на играчите включват вече на друга вълна. Така че сега в този състав на ЦСКА пак е един много дълъг период от последната титла. Много нови играчи има, голяма част от тях са чужденци и е обяснимо това, те лакатушения, силни и слаби игри. Сега съвсем логично е да си поговорим и за спортно-техническите качества. В този сегашния отбор, според мен, има безспорно качествени футболисти. Въпросът е направена ли е добра сплав, пасват ли си тези футболисти? Как ти се струва като колектив, като напасване на играчите? На голяма част от тях им бях треньор, т.е. като помощник треньор на Стойчо Младенов. Работил съм с тях, познавам ги. Имат нужните качества, но пак се връщам на това, че не са ставали, още не са завоювали големи отличия, които да им даде още по-голяма увереност. Мисля, че там е разковничето като цяло. Много е лесно да се сложат етикети. Тези играчи не стават или са слаби и оттам нататък. Нали. Но пак казвам, някоя част от тях съм ги тренирал, други ги гледам където на стадиона, къде по телевизията, нали, къде. И така не можеш да направиш, когато не си в кухнята вътре, ежедневно с тях да дам точна оценка. Добре, а къде виждаш, нали, най-силните страни на нашия отбор и съответно къде виждаш пък някакви слабости, които да речем могат да бъдат попълнени с нови попълнения? Сигурно с ръководството си е извадил своите изводи и е нормално да ги е направило, защото те виждат кой как се влага в мачовете, в тренировъчния процес. Някои, които са привлечени, не са оправдали тяхното доверие,
Същевременно аз пък искам да наблегна на двамата българи в състава, които така станаха твърди титуляри, и Християн, и Иван Торицов, които към момента оправдават това очакване. Лично за мен Християн направи голям прогрес и скок в своята кариера, но трябва да не се успокоя с това. Защото в ЦСКА е борба всеки един ден за своето място. Да, чужденците безспорно ми харесва Линсет, който така умее да е еднакво добре да играе в двете фази на играта, и в атака, и в защита, когато се защитава. Така доста комплексен играч, който лично мен ме радва. Има спад във формата при Хайнц. Есента не беше на това ниво, което всички очаквахме да бъде. Но явно и той си има своите причини за тази негова моментна спортна форма. Да, нападателите безспорно на зони при него има отстъпление от предишния полусезон. За Естрада така загатва неговата класа на моменти, но все още не е така твърд титуляр, който да бъде това, което всички желаем. Но безспорно имат потенциал, но им трябва постоянство. Постоянство ли е най-слабата страна на отбора? Ами това е винаги в един маратон, какъвто е шампионата. Постоянството е така високата. В един момент ти трябва да се бори с себе си, със своята непримиримост, със своята конкуренция в лицето на другите отбори. Не можеш да загатнеш, днес ще играеш добре, другия матч да се отпуснеш и да загубиш точки. Или да играеш добре срещу силните и да раздаваш срещу слабите. Малко постоянството винаги е било така ценното качество в един отбор, когато става шампион. При него трябва винаги да бъде постоянен. И най-хубавото е да върви в възходяща линия. Но не и нагоре, надолу да има лъкатушения. При такива лъкатушения не можеш да станеш никога шампион. Как гледаш тогава на фактора честа смяна на треньори в ЦСКА? Това причина ли е до някаква степен да не ставаме шампиони толкова години? Със сигурност не е приятно за един играч. Значи, изпитвал съм го и като играч. Знам какво е настроението и в играчите, защото до някъде се настроят на изискванията на дадения треньор, на неговата схема на игра, на начина, по който иска да се тренира, да се играе, и идва нов човек, нови изисквания, нов метод на работа. Това неминуемо се отразява върху играчите. А и самият треньор не може да покаже своя потенциал, което лично аз, и като играч съм го изпитал, и като треньор знам как разсъждават играчите. Ще използвам това, че вече си и треньор, за да ми кажеш как виждаш нещата от гледна точка на това колко време е необходимо на един треньор да разгърне потенциала си и идеите си за един отбор. Това е относителен въпрос, но повечето и специалисти са на мнение, че минимум 2 години може вече отбора да играе по ноти. Както така и последната ни титла, ние просто знаехме всеки един на терена какво прави. 2007 и 2008 година завършихме първенството по категоричен начин, без загуба. Това е, това си е рекорд. Ти си знаеш съотборника, знаеш неговите движения, знаеш всеки един поглед, всяка една мимика от негова страна. Съответно знаеш до болка изискванията на треньора, който е край тъж линията. И вече ти на терена ти е много по-лесно, когато има тази сработка между всички. От друга страна обаче, ако трябва да сме честни пък към ръководството,
Не е ли нормално в отбор като ЦСКА, когато се стигне до една по-дълга серия без победа, когато, да кажем, нещата не вървят и не се вижда изграждане на някакъв стил и прогрес в играта, не е ли пък логично да се стига по-бързо до смяна на треньор, с оглед на това, че почти при всички грандове в Европа е така? Така е. Наистина, когато се вижда, че няма и развитие или пък, че се е направила грешка, да се вземе веднага друго решение. Но пак казвам, там вече зависимост, ако треньора е чужденец, към ръководството вече въпросите са много други. Много по-трудно се разделяш с чужденец, защото той е защитен от УЕФА. Така че не можеш с лека ръка да го изгониш. Докато с българските специалисти е много по-лесно, така да го наречем. Те минават по друга квалификация но пак казвам, вече това са отношения между клуба и дадения треньор. Вече не се знаят неговите параметри по договора, как са сключени, нали, при какви условия той е нает да работи. Така че до някъде ръководството трябва да се съобразява и с тези неща. Да си поговорим малко за детско-юношески футбол. Доколко е проблем школите, академиите в България, не само в ЦСКА, но цялостно работа в тях? Влезли ли сме в 21 век вече там? На хартия сме влезли. И към днешна дата. Но реално сме да твърдя, че в момента детско-юношеския футбол то е цяло възпитание. То не е само, нали, да тренираш. Треньорите от моето поколение с много гърди напред пред сегашните, които се занимават с, така да го нарека. Сега е много лесно да отидеш да вземеш диплома, учител-треньор, или да изкараш С лиценз или Б, който ти дава право да се занимаваш с деца. И да станеш треньор на деца и да ги възпитаваш. Много е трудно да бъдеш възпитател, защото тези деца, лично аз винаги съм гледал, когато един човек е бил за пример на терена, имал е добра кариера, имал е и в живота е като с ценности, с морал, да възпитава и деца, много по-лесно е това. Докато ако си бил леке на терена, ти няма как да възпиташ тези деца. Това малко или много то ти стои в тебе. Лично аз до ден днешен си спомням първия ми треньор. Те си бяха фигури. Да, учиха се академия тогава, нали, ВИФ си беше, издаваше се диплома, не сега за година и половина да вземеш някакъв лиценз и да отиш да тренираш и да възпитаваш деца. В един момент този треньор е много по-близък до децата от родителите им. Те споделят с него много неща и това да бъдеш треньор, да бъдеш учител, да бъдеш възпитател, това е призвание. Това не е за всеки просто да отбива номера. Затова в момента сме в 21 век, но сме много по-назад. Тоест, правилно ли разбирам, че основният проблем в академиите са треньорите цялостно или има и други фактори? Комплексни са, да. От една страна са треньорите и възпитателите, от другата страна са родителите, които също се месят по един или друг начин. Виждаме вмешателство във всяка една генерация, даже и по национални отбори. Така че това са неща, които трябва. Да, условията за трениране и за работа също са от важно значение, защото няма как да развиваш някакви таланти на някаква нива или пространството между блоковете в даден комплекс. Това също е от значение. Това са все неща, които влияят. Да, има една магазинерка в даден супермаркет, взима повече пари от един треньор, който се занимава с деца.
това също си оказва влияние да бъдат възпитавани от некачествени специалисти. А не се ли явява голям проблем и налагането на младите футболисти, защото ми прави впечатление, че в момента в България да станеш футболист е изключително сложно. Защото особено в по-големите отбори и доста от по-малките вече, да кажем един Берое Стара Загора, там българи почти няма. И в крайна сметка ти, за да станеш футболист, трябва да вложиш страшно много. Трябва да пренебрегнеш все пак до някаква степен образованието, другото, което получаваш, за да можеш да тренираш достатъчно. И това не е ли също много голям проблем? Преминаването от юношеския към мъжкия футбол. Проблем е, да. Проблем е безспорно, но бих дал за пример тук една Славия, която при нея е ясна политиката, която следва. Да развива български играчи и да ги налага. Тоест при тях нямате излишни фойерверки да гърмят, ще ставаме шампиони, няма да ставаме, нали, да... Те чисто и просто си имат ясна цел. Млади играчи да се налагат в смес с опитни и те да израстват покрай тях. Което е и вече да се борят за някои трофеи или както през годините са печелили купата, играли са в УЕФА мачове, но пак приоритет при тях е развитието на българските играчи. Сега Берое даде за пример. Берое там изцяло проекта стана коренно друг. В един от най-българските градове. По финансови причини се управлява от чужденци, които си докараха, нали, чужденци. Няма как да искаме нещо различно. Но пак казвам, всичко е до реалната преценка в клубовете, каква е философията, каква е стратегията на самия клуб. Дали ще развиват играчи с цел развитие и при продажба да се издържат или просто да се търсят някакви временни резултати, да се постигат. Вече там се отива на другата крайност. Българи с чужденци да се правят някаква смес. А вече за отборите, които се борят за първо място, там много трудно може да се даде шанс на българи. Трябва да си го заслужат и да бъдат наистина качествени футболисти. Като си спомня самото ми преминаване в ЦСКА, тогава 2000-та година дойдохме заедно с Христо Янев. Аз бях изиграл 80 и 90 мача близо в Нефтохимик. Той беше играл в Тетевен, тогава бяха в А-група. Бяхме се доказали в тези отбори. Велизар Димитров, когато дойде по-късно с Бадема, те също бяха се доказали. Дойдоха с трансферна цена, единия от Марек, другия от Лок София. В смисъл, тогава се взимаха готови и добри играчи. Не можеше да вземеш някой юношка и да го налагаш, защото треньора е зависим от играчи, публиката иска победи и в един момент да загубиш даден матч заради, че си наложил юноша, публиката няма да ти го прости. Да каже, браво, ти го наложи, обаче пък сега трябва да си ходи, защото изтървахме титлата. Трябва да бъдем малко трезви и да разсъждаваме и върху те неща, защото клуб като ЦСКА винаги водещето е първото място. Второто място никой не го радва. Купата на България е един утешителен трофей. Значи, като дойдеш и като стъпиш в съблекалнята, първото единствено нещо ти се втълпява, че първото място е задължително. Там нататък всичко друго е неуспех. Както искаш, го разбирай, да. По старата традиция, ако си първи, си първи, ако си втори, си от Левски. Да, може и така да се каже, но пак казвам, да. В тези клубове, нали, включително и нашия съперник Левски, при тях второто място не е успех. Нали, това са... От друга страна, там имаха абонамент доста години. Да, така е. Но пак казвам, че когато имат такава фенска маса за тях, те искат победи, тези хора. Това ги радва. Няма какво да си кривим душата. Наложихме 4 българина или... Едно време не налагаха българите. Ние бяхме основата и бяхме събрани като каймак от всички отбори в
шампионата. Най-доброто се взимаше от ЦСКА и от Левски. Това си беше истината. Така е. Извън майтапите ние уважаваме всичките си съперници. Да. Как гледаш на това административно да бъде решен този проблем? Преди време Гриша Ганчев беше гостувал при колегите Минев и Памуков и той беше казал, че се е разисквало преди време на практика да има квота за български играчи в отборите. Така че да има някаква равнопоставеност и да има налагане на български футболисти. Трябва ли административно да се реши този проблем или пък в крайна сметка в пазарната икономика трябва да става по друг начин? Значи след влизането ни в Европейския съюз, значи ние сме едни от Европа, да го наричам. Не може да дойде един германец или един португалец и да се води чужденец. Както ние като отидем там, нали, искаме работа и да бъдем наравно с тях. Да, това е от една страна. От друга страна има такива вратички, които вече те са към футболния съюз. По какъв начин могат да стимулират даден отбор? Давам за пример, имахме един ректор на пролиценс от Белгия, мисля, че беше. И той каза, футболният съюз стимулира примерно схемата на игра на националния отбор на Белгия се играе 3-4-3, да го наречем. Всеки един отбор, който играе по този начин в вътрешното първенство, получава бонуси от тамошния футболен съюз да се улесни работата на националния отбор. Същевременно, който ни играе по тази схема, нищо не получава. Или пък ако има една бройка от 5 играчи, всеки матч даден отбор да играят и да започнат, може да се дадат някакви стимули, които да стимулират дадения клуб, а същевременно от друга страна, който не иска, няма да ги получава или той си гони другите цели. Тук визирам, нали, водещите отбори, които при тях большинството играчи са чужденци и, нали, гонят някакви по-такива цели. Но пък за другите може така да се направи някакъв вариант финансов, защото няма какво да се лъжим. В днешно време финансите, всяка една помощ от където и да даде, добре дошла, още повече, когато развиваш български кадри. Помниш ли кога бяха първите мачове, които гледаше на ЦСКА, кога за първи път дойде на стадион Българска армия? Помня, да. Помня още като дете всички мачове тогава ги даха по първа и втора програма. Те нямаше и повече. Всеки един мач на ЦСКА, на другия ден или веднага след мача излизахме да играем в двора на училището или пък първия учебен ден в междучасията и аз съм Стойчо Младенов, аз съм Цецо Йончев, Спас Джевизов, който е решил матча. Първите ми спомени са от това поколение. След това вече поколението на Ицо, на Любов, на Емо, на Трифон, лека му пръст, на Георги Димитров, Джеки, лека му пръст. Това са все мачове, които ги помня. Гледал съм ги, бил съм и наживо. И така до ден днешен се връщам назад. Първият мач на армията? Първият мач на армията беше, ако не се лъжа, с Рода. Това са все моменти, да. Все пак бях и по-малък и отказано трудно се пътуваше по тези времена. И тогава европейските мачове са били... Европейските мачове, да. На реванша брат ми излезе да ни гледа доспите и отвънка беше с щупен крак. Като на чуче крещим от къщи, влиза с патериците. Интересни спомени, да. Кои са мачовете, които ще ти останат в съзнанието? Дали които си гледал, дали в които си взел участие? Те са много. Значи през ЦСКА са минали толкова поколения и са имали не един и два велики мача. Безспорно, мисля, че този подвиг, който го направи ЦСКА с тези два полуфинала, да, аз не съм ги гледал. Слушал съм, разказвали са ми и те ще се останат връг в историята на ЦСКА. И че мачове много, в които съм участвал, в които съм гледал, не мога да кажа кой е, нали, най-яркия, защото най-яркия това е, знаем резултата. Мача във Виена с онзи знаменит гол. Да, във Виена беше си
Уникален матч, да, хубав. Но като върнем, да, победа в центъра на Европа, нали, на голям стадион, но реално не можахме да прескочим групите. Нали? Пак идваме до същината. Да. Направихме, изригнахме там, но пак говорим за едно постоянство. Защото, нали, когато варираме нагоре-надолу, не е добре. Няма резултат. Крайният резултат го няма. Да, остава един супер матч. Супер матч в Москва, Динамо. Влизането ни в групите, но вече да излезем от тези групи. Там ни се губише същината. Защото ето, да, и Шахтьор Донец ги отстранихме 3-0 на Армията. Уникален матч. Любо Пенев, събираме там в кръга си, спомням. Той, какво да се събирате? Цяла седмица сме на лагер, не се събират и сега се събират. И като взехме 1, 2, 3, самия той. Така беше интересно. Със сигурност. В по-новата история обаче трябва да обсъдим и един друг момент. Като треньор за кратко работи в 1948. Това е нещо, което не се хареса на червената общност. За какво стигна до това решение като цяло? Значи, работих наистина в 48. Аз започнах 2004 да уча и да се готвя за треньорството. До 2017 2017, когато взех първия пролиценз, вече когато бях готов за... Аз и неминуемо се подготвих в тази насока. В един момент ми се отдаде възможност да поема отбор, който мога да покажа на какво съм способен. Защото няма какво да се лъжим. Ако бях взел, както бях подписал договор с Спортив Своге, каквито и резултати да постигна, това не ме прави готов за голям отбор. Моята цел е да бъда треньор и на голям отбор. Аз именно видях възможност, която мога да покажа моите качества като треньор. Не случайно за първи път се класирахме на финал. На трето място свърши отбора. И му даде възможност да се бори за 2 трофея. За купата и за суперкупата сега, която именно там знаех, че ще се хвърля във банк. Въпреки, да, когато станеш треньор, нямаш много избори. Както и сега в момента съм без работа от 6 месеца. В смисъл, треньорството е много по-различна професия от това, което, нали, като играч. Като играч аз знаех своите качества. Голямата общественост също ме знаеше. Но сега влизам в един ново поприще, което трябва да покажа дали изобщо ставам за тази работа. Знаех, че много хора няма да го одобрят. Но въпреки това аз смея да твърдя, че постъпката ми към този момент беше правилна. В смисъл, аз исках да покажа, че ме бил за треньор. Затова го предприех този ход. Не съм целял да, както и никога не съм обяснял кой е или... От тук нататък детско-юношески футбол, мъжки футбол? Фокусът ми е насочен към мъжки футбол. Бях директор на школа и работих в Царско село в един проект, който беше много добър. Но самия ми факт и преди малко, където, нали, говорих, ако исках да се занимавам с детско-юношески футбол, нямаше да предприема да отида. Затова изцяло съм насочен към мъжкия футбол. Учил съм се много години. Имам нужния опит вече като дълги години и помощник треньор, нали, на Стойчо Младенов и в Казахстан, и в ЦСКА. Така че пътя, който съм го избрал, е това. Да, до ден днешен, като отида на армията, много хора, като ме срещнат, Тошко, не трябваше да правиш, но пак аз им казвам, аз не съм предал никой. Просто аз тръгвам по даден път.
на развитие, който съм дължен да успея. И затова. Иначе ако исках просто да отбивам номера, щях да обикалям В и Б група и да продължавам по този начин. Но никога няма да ти дадат голям отбор, ако обикаляш малките. Чисто треньорски, какъв е предпочитаният ти стил? По-офанзивен, по-дефанзивен или балансиран стил на игра? Много е важно с какъв отбор разполагаш. Сега, последния ми престой, аз имах добри играчи. Имах собственици, които бяха амбицирани да печелят, които искаха само победи. При положение, че имаш такива изисквания, имаш такъв отбор с нужните играчи, ти трябва да играеш и да изпълняш тези цели, които ги има клуба. Да, от друга страна, ако си в по-слаб отбор, вече там целите са коренно различни. Дали ще се бориш да останеш в групата, дали ще се гониш да влезеш в шестицата и там нещо да взимаш каквото и да е. Нали, много е важно на какво място си в момента и какво можеш какви са целите, каква е философията на клуба и оттам вече да си поставяш разни цели, защото не можеш да си последния в таблицата и да искаш да играеш като Барселона. Аз по-скоро питам като предпочитан стил на игра. Предпочитам най-хубаво е да играеш атакуващо и да печелиш. Това е безспорно, е най-добрия, но пак винаги, когато един треньор избира своя стил, първо и основно нещо е да се съобрази със своите играчи, които тренира и разполага в момента, а не да нямаш качество да искаш да играеш по даден начин и самите привърженици ще те видят, че това е пълен. Имаш ли идоли в треньорската професия? Хора, от които се учиш, хора, на които се възхищаваш? Да, безспорно Стойчо Младенов ми е бил най-много като треньор. Работил съм с него. С него съм постигнал успехи. Нали, от България той е един от хората, които съм се учил. Херо също. В престоя в Казахстан, като съм бил на много разговори с Мари Стоилов, който неговата идея за футбола също е интересна. Не съм работил с него, нали, не мога да бъда в конкретика. Георги Василев от старите кадри също е много добър. Паро Никодимов, книгата му тук, той пък е най-успешният български треньор като... И уникален човек, бих казал. Да. Луиджи Симони и Енрико Катуци също бяха големи фигури, от които, нали, съм си водил записки и така са ми останали трайни впечатления. Вече от съвременните треньори те там са трима, които така и Анчелоти, и Клоп, и Мауриньо. Безспорно тримата за мен са като Гвардиола, пропускам, извиняйте. Да. Някой от тях конкретно повече като стил, като мотивация, като... Интересното е, че примерно Мауриньо много хора не го харесват като менталитет, като подход. Да, обаче пък той е победител. Така, каквото и да кажеш. От друга страна Гвардиола отиде в различни първенства и постигна абсолютно всичко. Но пък с големи отбори. С големи, да. Но пък много треньори отидоха в тези големи отбори и не постигнаха нищо. Което реално прави един треньор успешен. Карло Анчелоти пък той е една сплав от успех, съчетан с много човечност. Така че така и Карло Анчелоти така много ми допада като фигура треньорска. И вече отивайки към края на разговора, според теб важно ли е българските треньори да ходят на специализации в чужбина? Ти самия бил ли си на някакви специализации в чужбина и би ли продължил, нали, в тази насока? Да, важно е. Важно е. Аз самия съм бил на 2 специализации. Едната в Испания, другата в Сион. Така че видях неща, които ми допаднаха, които
можах и ги вкарах в начина на работа. Съответно има неща, които не можеш да ги приложиш, защото все пак сме в България. Трябва и това да го имаме на предвид, но голям опит е за един треньор да бъде на специализация, където и да е. Независимо къде, в кой отбор ще отиде. Не е случайно и 4 години, като бях в Кайсар в Казахстан, ние бяхме 2 лагера в Анталия. 2 месеца в Анталия на лагери. Имахме 2 лагера по 20 и няколко дена. И аз свърши тренировката, отивам на терен друг, където някой отбор води тренировка. Гледам, пиша, такова, там ти да обядвам и пак. Просто тренираш дворазово, но намираш начин къде да отидеш и какво да използваш това време да се усъвършенстваш. Аз затова пак се връщам на въпроса при Одеве, че като се отдадеш на треньорството, просто трябва да успееш. И като последен въпрос вече по отношение на БФС, как виждаш там нещата? Има ли шанс Димитър Бербатов да стане президент на БФС и конкретно всичките тия събития, които се случиха с блъсъци, водни оръжия, делегитимираха ли вече тотално управлението на Борислав Михайлов? Там ще е наистина интересно, докато не мине с конгрес. Докато не се избере нов човек или със сигурност всичките тези събития, които се случиха, ще бъдат от полза. Дали ще влязат нови хора да управляват футбола или тези старите ще се променят, ако те продължат. Нямам представа какво ще стане, защото те все още не са издигнали техен човек. Дали Боби Михайлов ще продължи ще се кандидатира отново. За сега имаме един кандидат, Димитър Бербатов, втори кандидат в лицето на Крушарски. Именно те месеци януари, февруари до конгреса ще бъдат наистина интересни, но аз искрено се надявам, каквото и да стане, тези събития, които се случиха, да имат своя отзвук и да бъдат наистина за положителното развитие на българския футбол. Защото няма какво да се лъжим, нужни са промени. И накрая едно пожелание на всички армейци, може да отправиш към камерата за новата година. Искам да ви пожелая да бъдете здрави, както вие, така и вашите семейства. Много победи от любимия отбор и най-важното е да бъдем добри. Благодаря ти много за това гостуване. Скъпи армейци, ако разговор ви е харесал, дайте едно палче нагоре, споделете го, за да стигне до повече армейци. Целта е общността ни да расте и в YouTube. Ако още не сте се абонирали, направете го. Вече минахме кота 6000, гоним кота 7000. Още сме далеч от нея, но се надяваме по-скоро да се приближим. Надявам се и аз да бъдете много здрави, ЦСКА да ви носи много радости през новата година и по-бързо да мине тази много тежка за нас пауза, в която няма мачове на ЦСКА. И макар и да бъдем далеч от нашия дом, националният стадион е голям, така че бъдете максимално много, когато дойдат мачовете, защото в крайна сметка защитаваме армейската чест. Благодаря ви, че отново бяхте с нас.